епифизна жлеза? Каква е нейната роля? Какви са ползите от нея и как можем да я стимулираме механично, за да извлечем по-голяма полза? Епифизната жлеза. Когато се събудим сутрин и отворим очи, през ириса нахлува светлина. Рецепторите на оптичния нерв изпращат сигнали до супрахиалното ядро, а то от своя страна изпраща сигнал до епифизата и тя започва да произвежда серотонин. Серотонинът е нервнотрансмитер, т.е. химически вестоносец, който предава информация между нервните клетки. Това кара тялото ни да се събуди и мозъчните вълни да преминат от алфа в бета. Когато мозъкът ни излъчва бета вълни, той е насочен навън към заобикалящия ни свят. Когато се стъмни, ингибиторите на светлината изпращат сигнали до епифизата и тя преобразува серотонина в мелатонин. Синтезът и освобождаването на мелатонина забавя мозъчните вълни и те преминават обратно от бета в алфа. Защо не можем да спим под стрес? Защото има обратно пропорционална връзка между мелатонина и надбъбречните хормони. Произвеждат кортизол, който се отделя в режим на стрес. Затова колкото по-дълго живеем под стрес, толкова повече кортизол се отделя в организма ни и толкова нивото на мелатонина спада. Нека да споменем за още няколко ползи от мелатонина за тялото ни. Той подобрява въглехидратния метаболизъм. Някои хора напълняват, когато са под стрес. Това е така, защото примитивните гени в човешкия организъм изпращат сигнали на тялото да съхранява енергия. В случай, че настъпи глад. А какво са мазнините? Просто складирана енергия. Мелатонина още помага и при депресия. С увеличаването на мелатонина се намалява кортизола и тялото ни постепенно се успокоява. Друга не малко важна роля на мелатонина е да стимулира премахването на свободните радикали. Също така той действа и като антиоксидант и спомага борбата против стареене. Как да активираме епифизната си жлеза? Епифизната жлеза съдържа калцидни кристали, съставени от калций, въглерод и водород. Благодарение на структурата си, те играят ролята на антена, която се задейства електрически и генерира електромагнитно поле. Как става това? Съзнателният метод е чрез техника на дишане. Поемаме дълбоко въздух и свиваме едновременно с това тазовите си мускули и мускулите на корема. По този начин ускоряваме движението на цереброспиналната течност. Това е гръбначно-мозъчна течност и тя започва да се придвижва от най-долната част на гръбначния ни стълб до мозъка. Насочваме вниманието си към това движение, задържаме дъха и свиваме още веднъж мускулите си, още малко. По този начин увеличаваме интрактеналния натиск, т.е. налягането в черепната плахина. Така налягането преминава от четвърта камера, след това в трета и движейки се около малкия мозък, компресира кристалите в епифизата. Това създава електрически заряд в нея. Сега тя може да играе ролята си на антена и да улавя по-фини и по-бързи електромагнитни честоти. Това напрежение кара епифизната жлеза да произведе сложни, висши метаболити на мелатонин в мозъка. Когато енергията се движи по гръбначния ни стълб към мозъка, около тялото ни се създава ториадално поле. Колкото по-бързо ускоряваме движението на гръбначно-мозъчната течност, толкова по-силен магнит се превръща тялото ни. Ториадалното поле прилича на огромна ябълка около тялото ни, през която се движи енергия отдолу нагоре, навън около тялото. А когато активираме епифизата, се задейства обратно ториадално поле и енергията протича през върха на главата ни към тялото. Колкото по-дълго успеем да останем това двойно ториадално поле,
епифизната жлеза улавя по-високи честоти и те променят химически мелатонина до бензодиазепин, силно успокоително, което е естествено и произведено от организма ни, което го прави изключително полезно. Други две важни вещества, които освобождава хипофизата, след като бъде активирана епифизната жлеза, са окситоцин и вазопресин. Окситоцинът кара тялото ни да изпитва положителни емоции, радост, любов, състрадание, съпричастност. Колкото по-високи са нивата на окситоцин в тялото ни, толкова по-силни са тези емоции. Другото вещество е вазопресин, който всъщност е антидиуретичен хормон. Тоест, когато нивото му се повиши, тялото ни задържа течност. Това е важно, когато боравим с високи честоти. Нека не забравяме, че изкуственият интелект използва огромни ресурси от вода, за да може да функционира. Когато активираме епифизата и епифизната жлеза, те започват да произвеждат мелатонин, за да обогатят с допълнителни химически вещества, да произвеждат окситоцин и вазопресин. Тогава ние издигаме тялото и ума си на по-високи вибрации. Това кара мозъкът ни да премине от бета в алфа, дори гама вълни, и ние започваме да улавяме картини, да изживяваме сложни образи, да изпитваме непознати преживявания. Когато това започне, най-доброто, което можем да направим за себе си, е да им се доверим и насладим. Това ново преживяване оставя неврологичен отпечатък в мозъка ни, което създава дългосрочна памет. Следователно, колкото по-ярко е изживяването, толкова е по-висока енергията, а ние ставаме по-осъзнати. И нека накратко да обобщим. Важно е да знаем как механично да стимулираме епифизната си жлеза, за да можем да си създаваме радост и настроение през деня, по-спокоен и дълбок и възстановяващ сън през нощта и още по-митични и лечебни медитации. Затова нека припомним как можем механично да въздействаме на епифизата. Седнете с изправен гръб на стол или на земята, кръстосвайки краката си. Изправете гърба, затворете очи, насочете вниманието си навътре и бавно поемете въздух. Издишването започнете да свивате мускулите си от тазовото дъно нагоре. Тазовото дъно, червата, корема. Свиваме мускулите, задържаме за секунда-две и още веднъж компресираме, още веднъж ги свиваме. По този начин по гръбначно-мозъчния стълб се издига спиналната течност, а при второто свиване налягането се увеличава и тя достига до мозъка ни, където притиска епифизната жлеза. Правим го за 5-10 секунди, 15, колкото можем да задържим. Не е нужно да бъде минута. Отпускаме дъха си и тялото си. Почиваме за няколко секунди, 10, 20, 30, кой колкото има нужда, и отново поемаме дълбоко въздух. Свиваме тазовите мускули, мускулите на корема, стомаха. Задържаме за няколко секунди и още веднъж свиваме и задържаме. До когато можем, колкото можем. Хубаво е в началото да си представите как напрежението помага на течността да се предвижи по гръбначния стълб.
как при второто свиване тази течност преминава през врата и достига до мозъка, не натиска епифиза. Когато го правите достатъчно дълго, достатъчно много пъти, в един момент вие ще започнете да усещате физически как се случва това. В началото започнете с 2, 3, 5 пъти. След това с 10, 15. Това упражнение е подходящо да се прави по няколко пъти на ден и задължително вечер, по време на медитацията и преди заспиване. В различните ситуации ще получаваме различни ползи. През деня ще се успокоим, ще изпитаме облегчение, радост. Ако нивото ни на кортизола от стреса през деня се е увеличило, това ще му помогне то постепенно да спадне. А вечер ще се успокоим по-бързо и ще се спим в един дълбок и възстановяващ сън. Затова лекарите препоръчват да се пие мелатонин. Но има начин ние сами да си го произведем. Този мелатонин е най-полезният за нас. Не е внесен отвън под формата на шишенце. Благодаря ви.